Малък магазин в центъра на София намери свой начин да подкрепи протестиращите. В разгара на митингите собственичката дава отстъпка за всеки клиент, който е част от протест. За тази нестандартна идея разказват Ивайло Пеев и оператора Мария Балканска. Вече пети ден хиляди протестиращи преминават покрай магазинчето на Теди Борисова. Тя е съпричастна към каузата, но заради работата не може да се включи. Това е моя жест към хората, които протестират. Самата аз подкрепям, но не мога да участвам, защото все пак трябва някой да работи. Идеята на нейна приятелка и се оказва наистина уникална, защото за сега няма други подобни преференции за протестиращите. Напук на тези, които си мислят, че на протестите се пие основно бира и алкохолни напитки, оказва се, че не е така. Минералната вода се оказва една от най-продаваните стоки по време на протестите. Оказва се, че клиентите обаче не се възползват от 10% отстъпка, която се предлага. Протестиращите често отказват предлаганата им отстъпка, прегръщайки нестандартната идея за протест и дори оставят пари в повече. Други пък се спират само за да поздравят магазинерката за жеста. Не е важно да си голям, аз съм много е малък този бизнес, но не е важно да имаш, за да дадеш. Може да дадеш и без много да имаш. Според Теди, хората, които се включват в протестите, са предимно работещи млади хора, които са целенасочени в исканията си. И тази вечер тя ще е заедно с тях, подкрепяйки ги морално и утолявайки жаждата им.